Река Дунав е наричана Европейската линия на живота, защото преминава през много европейски държави между Шварцвалд в Германия и Черно море. Това е най-международната река в света и втората най-дълга в Европа. Милиони хора зависят от нея. В представите им, особено на онези, които не живеят около него, Дунав е тих и бял. Но дали е така за ломчани, хора, които са пряко свързани с реката? Ходили с тати. Какво сте правили там? Разговаряли сме. Дъм се изплакнахме. Съм ловил риби. Да, тук съм отраснал на нея. Детството ми минало. Всичко в нея е много красиво. Разбира се, обичаме като всеки ломчанин. Обичам река Дунав и мисля, че тя има голямо значение за нашия град. Да плувам навътре, да ловя риба. Защото плуваме и се къпеме. Да се къпеме? Да, най-вече. А ловите ли риба? Да. Всеки ден през лятото. Да. Не. Не трябва. Защото така замърсяваме водата. Защото че се замърси, рибките ще умрат завинаги. Никога. Честно. Да. Нямам възможност да живея на другия край на света. Не живееме близо до Дунава и не си изхвърляме. Честно. Да. Много честно. Да. Често ли? Не много често. Също само. За последната седмица. Честно. Да. А вътре не, тук да. Събирам си ги след това в най-близкото ковче. Не представям, но смятам, че на слънце се разгаждат бързо, а в Дунава и на влага може да изкарат и с години. Около 20 години. Много. Много? 40? Не знам, но предполагам, че за най-малко 50 или 100 години. Не по-малко. Много време. Един човешки живот няма да стигне за тях. Това са данните и информацията, зад която се крие отговорът за замърсяването на река Дунав, за екологичното му спасяване, за белотата му. Това, което остава след сухата информация, са хората, които живеят край него. Разхождат се, плуват, когато се престрашат, ловят риба дори, будят се с гледката на Дунав през прозорците си, забраняват на децата си да се къпят там, но свикват с гледката в крайна сметка и организират походи в знак на протест срещу замърсяването на реката. Защото онзи, който е свикнал с нея, знае, че тя е нещо живо. И защото има нещо нелепо в това, една река да е мъртва. Да не фъргат буклуците в водата. И ще умрат рибките. Да бъде чиста. Якто пади. Освен с укор да се отнасям към тях, как по друг начин? Буклуци. Нищо друго. Ще е за тех. Това е такова богатство, тая река, и за плаж, и за прохлада, особено тук Дунавския парк, ако се поддържат хората. Че си е за тех, за техните деца. За здравето. Много е важно. Унищожаваме бъдещето на всички нас. Това е най-важно. Не съм аз човек. В принцип би трябвало да не изхвърляме толкова често буклуците. Да не се хвърлят буклуци!
трябва да бъде чиста. Трябва да бъде, за да се къпат рибите. Трябва да пазим. Какво друго? Да пазим природосъобразен начин на живот да водиме, да не се хвърлят отпадъци. Не само това. Според мен да има отношение към реката. Първо тя да стане част от живота. Оттам нататък мисля, че всеки човек би могъл тогава намери начин да запази. А как може да я обогатим на риби? Как може да я обогатим на риби? Първо трябва да пречистим малко. Защото колкото и да хвърляме, да речем хайвар, който да дава после риби, едва ли ще би могъл да оцеля в това, което в момента е реката. И настоящето, и бъдещето на ломчани е неразривно свързано с Дунав. За нас реката е живот. За нас реката е съдба. За нас реката е спомен. За нас реката е вечност. Сякаш във вените ни тече Дунав. Нека я обичаме още, нека я пазим винаги. Защото тя ще продължи да ни свързва със света. Тя ще продължи да ни дава прехрана. Тя ще продължи да ни бъде вярна. Нека и бъдем верни и ние.